Приветствам всички приятели в 20:30 часа в сряда, така както обикновено са нашите срещи. Тази вечер ми се иска да поставя един въпрос, който надявам се касае мисленето на по-голямата част от хората, които като християни искат да бъдат верни на Бога и искат да се съобразят с това, което казва Свещеното писание. Така че, когато наблюдаваме всичко, което се случва около нас, когато наблюдаваме това, което се случва и вътре в нас, се поражда едно мислене върху факта, може ли така да се продължи, може ли истинският християнин да живее като такъв в предизвикателствата на този свят, възможно ли е да променим принадлежността си. И това са все сериозни въпроси. Аз искам да погледнем на тези въпроси от една гледна точка. Разбира се, гледната точка на Свещеното писание, но не считам, че ще можем да изчерпим този въпрос. Затова го поставям, а пък се надявам, че вие ще продължите да мислите върху този толкова важен въпрос. А въпросът е и заглавието на нашата тема тази вечер: на кого принадлежиш? На кого принадлежиш? Искам да започна с това какво казва апостол Павел за Божия народ. Когато той пише в посланието до Тит и напомня на Тит, че самия той трябва да напомня на Божия народ как да живеят като такива, как да се обхождат. Вижте какви думи му казва, за да предаде на Божия народ в Тит 3 глава от 1 до 3 стих. Напомня им да се покоряват на държавните началства и власти, за да се подчиняват и да бъдат готови за всяко добро дело. Да не хулят никого, да не бъдат свъдливи, а тихи и да показват съвършенна кротост към всички хора, защото и ние някога бяхме неразумни, непокорни, заблудени, робуващи на разни желания и страсти, живеещи в злоба и завист, мразени и мразещи се един друг. Млади, стари, апостола говори за това, че някога бяхме неразумни, някога бяхме непокорни, някога бяхме заблудени, робуващи на разни желания и страсти, живеели сме в злоба, живеели сме като сме се мразили един друг, живеели сме в завист, но това е било някога. Под въздействието на Божия дух той говори, боговдъхновен, и казва тези думи. Те са записани и са останали като свидетелство за нас в Свещеното писание, именно защото са Божии думи. Напомняй им. Напомняй им да бъдат хора, които не живеят вече в завист, които не живеят със злоба, които не робуват на разни желания и страсти, които не се мразят, които не са непокорни, а покорни, които не живеят като неразумни. Нека да живеят с благостта на нашия Господ, да бъдат тихи, да показват кротост, съвършенна кротост към всички хора, да не хулят никого, да бъдат готови за всяко добро дело. Вижте, това са все наставления, които Словото Божие ни напомня да имаме предвид в нашия живот. Да имаме предвид, че точно това е истинския християнин. Някога сме били, както всички останали в света, но сега сме Божий народ. Брати и сестри, от всички възрастови групи, аз искам да попитам, искаме ли да бъдем това, което иска Словото Божие? Искаме ли вместо свъдливи да бъдем тихи и кротки? Вместо да хулим, искаме ли да говорим добро за хората, да им струваме добро? Искаме ли да не робуваме на разни страсти, а да бъдем единствено покорни и само на Бога? Искаме ли да отхвърлим злобата, зависта, омразата? Това са все въпроси, които касаят християнина, и на тези въпроси би трябвало по-голямата част от нас вече да са отговорили.
И по-голямата част от нас би трябвало вече да следват един нов път, един по-различен път, който показва на кого принадлежим. На кого принадлежиш ти? Искаш ли да следваш този път? Както при младите, така и при по-възрастните, само един е начина да бъдем като Божий народ, това, което казва Бог. Само по един начин можем да бъдем това, което казва Бог. В книгата Псалми, в Стария Завет, в Псалом 119 и там в 9 стих, Божественото вдъхновение казва за младежите, а пък ние много добре знаем, че това, което ще прочита сега за младежите, е достатъчно валидно, достатъчно препоръчително като Божия сила и за по-възрастните, без значение дали сме по-млади или по-възрастни. Ето това е начина, по който можем да бъдем различни, т.е. да живеем като Божий народ, да не се обхождаме по начина, по който живеят хората днес в света. Псалом 119 и там стих 9. Чрез какво може млад човек да опази пътя си чист? Като внимава на себе си според Словото ти. Внимаваме ли според Словото Божие в живота си? Нашия живот е това, което говорим, това, което мислим, това, което правим. Взаимоотношенията, които осъществяваме. Внимаваме ли всичко да бъде според каквото казва Господ? Според Твоето Слово, както е записано тук. За да очисти младежа пътя си, за да опази пътя си чист, за да можем ние като християни да опазим пътя си чист, трябва да дадем внимание в живота си на Словото Божие. С други думи казано, трябва да съобразим живота си с Божието Слово. Бог иска това от нас. А ние искаме ли го? Ти искаш ли да си различен от този свят? Това е много труден въпрос. Много хора биха отговорили бързо на този въпрос, но всички, които отговарят бързо на този въпрос, обикновено показват съвсем различно поведение, когато наистина трябва да се разграничи, да се разграничим от света. Бог иска това от нас. Някога аз, ти, всички сме били както всички около себе си. Сега обаче ние сме част от Божия народ. Не можем да бъдем и част от света. Затова въпроса на кого принадлежиш е много личен. Ти трябва да решиш това. Но когато принадлежиш на Бог, тогава трябва да съобразяваш живота си, да очистваш пътя си според Божието Слово. В книгата Събития на последните дни, в 15-та статия, така е по-лесно да бъде запомнено, обърнете внимание какво казва духът на пророчеството и колко е важно да запомним тези мисли. На кого принадлежиш? Нека да отговорим на този въпрос. Нека всеки от нас да отговори на този въпрос и да бъде достатъчно искрен със себе си, тъй като стоим пред Бога. Колкото повече наближаваме края на времето, толкова и границата между чадата на светлината и тези на тъмнината ще стават все по-осезателни и ще става все по-осезателна и контрастна. Отначало. Колкото повече наближава края на времето, толкова и границата между чадата на светлината и тези на тъмнината ще става все по-осезателна и контрастна. Границата. Те ще бъдат все повече и повече в разногласие. Света и Божия народ. Все повече и повече ще бъдат в разногласие. Това различие е представено в Христовите думи. Роден отново. Мъртъв за света. Жив за Бога. Това са стените, които разделят небесното от земното и представят разликата между тези, които принадлежат на света и тези, които са избрали да напуснат света. Те са избрана скъпоценност
в Божиите очи. Братя, сестри, приятели, вижте колко ясно е казано. Колкото повече наближава края, толкова повече границата между нас, като чеда на светлината, амин, дано това наистина да е така, и този свят, чедата на светлината, разликата, границата ще бъде много осезателна, ще бъде много контрастна. Това, че ние сме родени отново, т.е. някога сме живяли като света, но сега не живеем като света. Съобразяваме живота си според Божието Слово. Това поставя една стена между нас и този свят. Така че онези, които са избрали, направили със своя избор да напуснат този свят, те не принадлежат на този свят. Те принадлежат на Бога. Много е важно ти сам да решиш за себе си на кого искаш да принадлежиш. Или още сега можеш да отговориш на кого принадлежиш, какъв е твоя избор. Но чедата на светлината са направили вече своя избор. Поставям тази тема, тъй като много християни днес си позволяват да имитират света в поведението си. Аз тук няма да бъда обстоятелствен. Няма да представям различните посоки, в които искаме да приличаме на света. Жалко, тъй като някога сме живяли в света, отделили сме се от този свят, а сега искаме да приличаме на света. Жалко. Едно такова желание, едно такова поведение в живота на християнина не издига граница между чедата на светлината и чедата на този свят. Много християни днес си позволяват да имитират света в поведението си. Искам да ви дам един пример. Много често се питам не само за младите хора. Не само за младите хора, но този пример, който искам да ви дам, касае млади хора. Затова питам, искат ли младите хора да са различни, като християни? Когато те очистват пътя си, живота си, според Словото Божие, това ги прави различни от този свят. Факта обаче, че почти няма разлика в поведението на вярващи млади хора и такива невярващи в света, показва, че младите хора днес не изучават Словото Божие, не обръщат внимание на Словото Божие. И най-вече не искат да бъдат по-различни от този свят. Следват традициите на този свят, смятат, че трябва да се развиват според вървежа на този свят. Бях на форум, младежки форум, на който ми направи много силно впечатление начина, по който общуват младите хора. И ние като по-толерантни, възрастни се опитваме да замълчим, опитваме се да не кажем. Но, брати и сестри, когато някой прави нещо, което не е редно, и когато няма съзнанието за това, той дава и лош пример. Някой все трябва да му каже за това. Направи ми впечатление как двама млади, които са част от църквата, как общуват, как си позволяват интимност и не се срамуват. Аз минавам по коридора и те дори не промениха отношенията си. Представете си какво нещо е. Тук отново издигам въпроса за отношението към по-възрастните. Тук отново издигам въпроса за отношението към пастора, към родителите. Младите хора правят много сериозна грешка в взаимоотношенията си, като си позволяват интимност. Извинявайте, брати и сестри, но това е начин, по който действа този свят. Младите хора в този свят или въобще хората и по-възрастните в този свят, искат ли нашите млади хора, искат ли въобще нашите християни, които са Божий народ, които са чеда на светлината, искат ли да бъдат по-различни от този свят? На кого искате да принадлежите? Това е толкова важно да го вземем като решение. В света има хора, които търсят отправна точка. Търсят някой човек, който да им покаже истината, за да я последват.
И ако такъв човек няма, ако ние се опитваме да имитираме света, вместо да очистваме пътя си според Божието Слово, ако вървим в един такъв път на взаимоотношение, както ви разказах за тези младежи, много грозна картина. Много грозна картина. Аз смятам, че взаимоотношенията помежду ни, не само между млади и по-възрастни, трябва да бъдат много по-различни от това, което прави съвременния свят. Много по-различни. Ние трябва да отразяваме това, което сме прочели от Словото Божие. Това, към което ни призовава свещеното писание. В противен случай, пътя, по който вървим, не е чист. И ние трябва да вземем решение по кой път искаме да вървим, на кого искаме да принадлежим. Ние очистваме пътя си според Словото Божие и точно според това се различаваме от всички останали. И ако е така, личи ли си, че твоя път е чист? Питам се, много пъти се питам, как един човек, млад или стар, аз дадах пример с тези младежи, които видях в такава близост, което е много грозно. Което е много грозно. Аз питам, на кого принадлежат тези хора? Какво са избрали за себе си? И ако някой избере да носи Божието име, не е ли нарушение на третата заповед да носиш Божието име, а да живееш като светски човек, да осъществяваш взаимоотношения като светски човек? Начинът, по който живеят християните, би трябвало да бъде желателен за невярващите хора, но те нямат какъв пример да видят, когато вярващия човек иска да имитира този свят. Заветната връзка с Бога при кръщението е едно обещание, което всеки от нас трябва да спазва. Ние сме дали това обещание на нашия Бог и трябва да го спазваме. В посланието към Колосяните, 3 глава, от 1 до 3 стих, а след това и от 8 до 13 стих, обърнете внимание божественото вдъхновение, какво ни казва чрез думите на апостола. И така, ако сте били възкресени заедно с Христос, търсете това, което е горе, гдето седи Христос отдясно на Бога. Мислете за горното, а не за земното, защото умряхте. И живота ви е скрит с Христос в Бога. След това чета стихове от 8 до 13. Но сега отхвърлете и вие всичко това: гняв, ярост, злоба, хулене, срамотно говорене от устата си. Не се лъжете един друг, понеже сте съблекли вече стария човек с делата му и сте се облекли в новия, който се подновява в познание по образа на този, който го е създал. Ето тези последни думи в 10 стих са въпросът ми към всички, които тази вечер са се включили. Въпрос, който задавам и на себе си. Може ли да кажеш за себе си, мога ли аз да кажа за себе си, че съм се облякал в новия човек? Мога ли да кажа, че новия човек се подновява? Подновява се в познание по образа на този, който го е създал. Облякал ли си се? Подновяваш ли се според това, което иска Господ от теб? Много съжалявам, но трябва съвсем ясно да го кажа. Има хора между нас, които не се преобразяват, не се подновяват. Има хора между нас, които не живеят като хора, които са сключили заветна връзка. И това е толкова жалко. Те показват с начина си на живот на кого принадлежат. И те не могат да бъдат отправна точка за хора, които искат да разберат истината и да последват тази истина. На кого принадлежиш? Какво показва твоя живот? Смяташ ли да направиш промяна? С наближаването на края, границата между това, което прави света и начина, по който живее Божия народ, ще е все по-осезаема. Повече ще си личи, контрастна граница ще бъде. Но решението как да живееш взимаш единствено и само ти. И тогава си проличава на кого принадлежиш. Следващия път, когато осъществяваш взаимоотношение. Следващия път, когато говориш. Следващия път, когато мисъл е изпълнила съзнанието ти. Запитай се
на кого принадлежиш, по начина по който мислиш, по начина по който говориш, по начина по който действаш. Това е толкова важно в края на времето. Аз и вие сме отворени писма. И хората би трябвало да прочитат в нашия живот единствено и само името Христос. Пожелавам това на себе си, пожелавам това и на вас. Пазете се да живеете така, както живее този свят. И когато някой живее по този начин, моля ви, брати и сестри, дайте му пример. Защото като му кажете, ако не сте му пример, той лесно може да каже, ти ли ще ми кажеш? Но погрешно смятаме, че ако не направим забележка на младите, че ще ги изгубим. Погрешно смятаме. Когато те живеят по начина, по който живее този свят, вече сме ги загубили. Вече сме ги загубили. Как ще очисти младежа пътя си? А ако той не иска да го направи, някой трябва да му го каже. Трябва да го каже най-вече най-близкия му, може би майка, може би баща, брат, сестра. А особено младия човек, след като той е изключил заветна връзка с Бог и съзнателно го е направил, това би трябвало и съвсем съзнателно да разбира, че той има задължение като християнин да живее като част от Божия народ. Някога си бил от този свят, не и сега. Живей според твоята принадлежност. Ти си християнин. В противен случай, третата Божия заповед е нарушена. Аз се надявам, че всеки един от нас ще направи избора за своята принадлежност, така както се е случило това по време на кръщението ти. Бог да благослови и теб и мен, да устояваме призванието си. Амин. Сега ще се помолим и ще ви оставя да мислите върху това, за което говорихме тази вечер. Проследете текстовете от Свещеното писание, проследете и цитата от Духът на пророчеството и ако така говори Господ, тогава, ако ти си християнин, би трябвало да го приемеш и би трябвало да промениш живота си. Ако случайно тази вечер някой от тези младежи, които така се държеха тогава и аз ги видях, ако ме слушат тази вечер, те знаят много добре, че в събота вечерта отправих един много сериозен апел към тях. Сега повтарям това, като разширявам малко идеята за принадлежността. Моля ви, ако ме слушате, моля ви, вземете си бележка и решете дали ще продължите да бъдете християни. Но ако вземете такова решение, тогава имате задължение да живеете като такива. Не можете да живеете, носейки под едната диня християнство, под едната мишница християнството и под другата мишница света. Две дини под една мишница, казва нашия народ. Няма как да се носят. Дори и да ги разпределим, защото аз така дадах примера. Един християнин не може да живее със света и с Бога. Това е невъзможно. Направи своя избор. Нека да се помолим. Татко благи, много те моля, помогни ни се по-отговорно да поглеждаме на това, че сме християни. Колкото повече наближава края, толкова повече тази граница между нас и света ще се задълбочава. Помогни ни да търсим хората в света, за да им предадем истината за спасение чрез вяра в Исус Христос, но да не имитираме техния начин на живот, а да им показваме как ние очистваме пътя си според Твоето Слово и това да им бъде един добър пример, да бъде желателно и за тях. Моля те, дай сили както на нас, така и на по-младите хора, да бъдем истински християни, да бъдем отворено писмо пред този свят. Помолих те в името на Исус. Амин. Довиждане, пожелавам ви Божието благословение. Бог да бъде с семействата ви. Нека да мислим и да устояваме това
на кого принадлежим. Довиждане!